От къде са? От канала! Пълен мрак! Че сме също непознати! Защо не разберете какво е станало и не го оправите? Устрията срещу устрията! Атака! Олфейс! Неоспоримият господар на канала! Косача! Неоспоримият господар на канала! Фейтбет! Неоспоримият господар на канала! В каналите живеем, за това за тях! Тухли под земята, знаеш, че ние определяме правилата. Човека с костата. Не бягай, няма на къде. Аз определям днес кой да умре. Не бягай, няма на къде. Усача полтъргайсти, човека без лице. Ние сме най-смъртоносното оръжие. Скоромте, бъде нерудено дете. Това е деликатес за мен, човека без лице. Наши стил промива, инжектирам тесорина. Готви се за страдания, искам да чувам твоите ритания. Чупа черепът и сменяме, посън за йо доктор Менгеле. С сирац експериментирам, в мазето ми пак и оперирам. Операция ексхумация, това е забавление за подземната ни нация. Жари обличам, с тях експериментирам. Залепени един за друг, телата им зашивам. Запълнени с телесни сокове, казвате, че сме подземните богове. Аз си падам по жени, обичам да гледам техните зози и да ги карам да боли. Пришивам на момченца женски гърди и после го карам по витушка да върви. В анала му навирам биологичен хобот. Истински психопати, вчера знаеш, изнасилих женати. Прибавам циганчета с стилев, а после ги изнасилам с четка за кенев. Изчукани, изнасилени лежат голи на масата. Тотално изтребление, прочистване на расата. И аз мразя расата, вадя и ящците на мас. Не, дай ги насам, предпочитам да ги затворя в буркан. Шибана мангалка, убивам я в главата с една палка, разправяме на кръст. След това запалвам и мъжа и тлъст. Пък друга мангалка реже и главата с пластмасо химикалка. А третата беше продавачка в путката, забрах и нож в путката. Поредната ми жертва, проститутката, блудница. Време е за наказание, готви се сега, слушай моето послание. Готви се за изтезание. Шутове,